Идеята не е от сега. 80-тарския сериал започва с няколкоминутно интро пълно с каскади, някои от които напомнят на маймунджулъците на Харолд Лойд и Бъстър Китън. Легенди в киното, които са правили каскадите си сами, защото главно са били техни идеи и защото са били ненормални. Филмът също започва с серия от каскади от други филми и не знам дали ще ги разпознаете, защото се появяват само за по няколко секунди, но кадрите са от Atomic Blonde с Чарли Стерон, която лично прави доста от каскадите за този филм, подобаващо кръстеният Nobody, защото никой не го гледа, с Боб Оденкърк, и Хопси Шоу и Бързи и яростни 5. Да, не може винаги всичко да е невероятно. Всичките тези филми пък са режисирани и или продуцирани от режисьора на The Fall Guy, Дейвид Лич, както си личи от логото на продуцентската му къща, което се вижда съвсем в началото на лентата, и където са написани имената на филмите му по стените на това малкото квадратче.